Аз си продължавам там. Откъде си взе стойката за GoPro? Това ли? Да. Ами взех си от Англия, но го има и в... Надявам се малко повече агресия, малко повече желание за победа да видим до края на тази среща. Може би качеството на защитите. Виж, че играят много здрава защита, няма лесен кош. Значи това е... даже близък контакт. Чадър, ladies and gentlemen.